За какво помагат стволовите клетки и какво представляват? Ако клетката е с пружинки, тя се казва теломер. Теломера, това е бебешка стволова клетка и тая клетка има живот между 30 и 40 години. Това, което аз успявам и мога да направя, е да ви сложа няколко милиона такива клетки, които са лично ваши, не са чужди клетки, в които организма ви да се бори с антитела. Напротив, те са ваши клетки, на 100% се влизат при вас. Отделно терапията, която ви правя, известно време още в последствие продължава да ви пуска такива клетки. Това значи, когато ви се пуснат достатъчно като брой такива клетки и оправим вашето тяло, чисто и просто връщаме егенето назад с примерно 20 на години. Аз съм Мари Минчев. До нови срещи!